Малко равно и съна. Да. Ето ти качери нещо. Ако мога да правиш карта... Радо, така като бягаш, ако се наупъни една женска метка и няма да намерим така. Загирай се някакви. Май си баяна ли толкова? Чакай, ау! Това минава отгоре. Дай, мини въкнем. Мале! Малкият в дупката, големия минава отгоре. Влади сгъза. Оттатък на Доспат ще одим. Малко гръцката граница. Ама ще вижда слънце тук, бе. Може да се излезе на слънце. Кой минава тук така, бе? Ама така ли? Не е по-надзапно. Ма не е така в кръче, така ли? Чакай. Това не е в текст. Това е FTX ли? FTX ли? FTX. Това кое е? Не фури ми, какво беше? Тук пише отстрани. Outback. Outback. Тук е много интересно. Нагоре, надолу. Какво стана много високо нищо и сурово. Предполагах и една цигара. Да го развалиш повече, нали? Ай, да се дадем някъде на слънце, ще като бутери ще се има. Елско е трета. Малко тук е сладичко. Оп. Вие се бата, ма и малкото тук там го барам. Да. Топ. Това има ли хайтрел? Може ли да се направи нещо? Да. Скорошната вълна. Има хайтрел, че има версия за него, за по-високо. Дай га, ей, Мецо! Сега троши клони тука. Мани малка, как го е страх от мечка? Той откъде знае за мечки, бе? Нали го караме на зоологическа в Стара Загора? Значи от вълк ти го е страх. Не, страх от слънце висока. Аз се кача горе на подобата. Аз горе му слагам мотера 3, съм слагам и какво става. Да сляза ли Бога? Жали го. Опа! Това ще отки. Това е временно затруднение. Значи не да си е говори и рано има това. Аз нямам сър. О, рано тук си. Радо само 2,4. Ярата ми летя. Нямам пусилна мъжия, бе. Ще батерия. Ярата ми летят. Аз не знам кога ще има това. Трябва пак да ги яме. Равно, така. Това го минаш прелесно. Е, как се чекай за гони. Дик. Да се падат мостовете заради това. Там ето не става с Това е газ. смръзна газ, бе. Не това ще прави се. Това е една хубава типка. Мишока ще мине по предата. Само не нататък ме. Направо го хвърля, Радо хвърля го хвърля, взима един малък мишок. Той Радо само ми спира пътя тук. Дай напред, Ради. Само напред. От мен не може да види.
Доста рано. Само 2000 евро. Ама как като беше картата си нищо не е. Ма наистина нищо. Супер близко, даже не знам това аптека си отивате. Ай, още една батерия свърши.